Здравейте хора, днес почваме с този епизод. Ако чуете някакъв пич как плещи на английски, това от клипа на Иван. Той ще говори вместо мен, ако някой от вас не го разбират. Дано да ви е било смешно. И виждате, бам, бам, фак, бам, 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 бам. И барберените ми ще стават на 100 лева. Както виждате, тук. Арчери. 5 лева с 6. Добре. После ще вдигам Теслата. Не ми стигат съвсем малко елексири да си вдигна шибания год сторич. После след този Кенън, това колко ще се прави, ще пусна елексир. Чакай, не биреха лефа. Не. Ще трябва да го спра. Да сейваме и да видим какво ще ми спадне. 170 000 голд. Ще ми отстанат 70 000 и с тези 70 000 ще си поправя това, а Теслата ще се прави само 3 часа! И ми останат 20 000 голд, с които ще пусна. С които ще пусна. Това ми иска 5000, за следващото мисля, че ми искаше 10. Не знам обаче, какво ще ми се падне. Моля ти се, елексир, не голд. Елексир ми трябва, курво. Вадим. Пейдем, нещо. И сега излизам от играта. Да, знам, че го виждате. Това е двоен епизод. Ще има малко от Clash of Clans. И тази от малко игра, която мисля, че не съм снимал епизоди на нея. Мисля, че това ще е първия на тази. Не знам, но това ще е смесен епизод. Ако питате, да, ще има влогове. Ама моля ви се, абонирайте се. Много искам да стигна поне 5 абоната. За 5 абоната знаете ли, че ще направя пица чалендж. Съжалявам, но още не знам как да си сложа фейскам. Много съжалявам. Просто моля ви се, абонирайте се. Ще направя пица чалендж. Обещавам. И сега нека да простъкаме мини дейс. Всичко се е рестартнало. Аз имах пушка, имах вода. Еми добре, ще е първия. Избирам. Идвай. Айде за лицо. Айде, че много се досах, че всичко ми се рестартира. Сега, да, знам. Идвай. Идвай, де!
Аре бе, мързелив такъв. Окей, играл съм я вече, даже съм я превъртявал. Окей. На! Ма то не ще да се сложи, окей. Ес, такситов, какво ли ще има в него? Има вода. Аз съм намерил бисквита. Окей, бе, после ще го убия. Искам първо да щойнгна в къщата. Вземи го. Ще има... Нищо. Окей, бако. Какво има? Кенче има. Пи, курво, пи. Добре, нацепах се с... Квас. И аз такова... В това. Нещо похилка. Бат, това за ядене, бас тъпотията. А не хилнах се. Окей. Хилоу. Някой има и в тази къща. Аз си мисля, тъй, че няма нищо. Трябва някой да си го вземе. Вече имам нужда от вода. Нямам само единствено храна, мисля, че тази къща. Не. Мисля, че имаше храна. Нищо. Не казва, че... Това вече е храна, това знам какво. Какво път това? Раничко. Супер. Лайк, това също е храна. Не. Имаме нуждата храна, вода и да си тръгваме. Това нещо. Да, тук си пълнахме вода, забравих. Ето няма повече. Знай какво ще играе. Тес, бегай! Не.
ми даваха Кенджи. Фак, аз го изпих. Не, аз съм простак, чакай. Другия не го обарах. Да, маняк. Ще играеш ли с мен? Не. Ще играе двамата. Те ще спукат. Значи един срещу един. Няма те спукат. Покемон! Къде бе? Къде? Извън. Ставаш ли? Не. Окей, чао. Ей! Ай, чао ти. Поне не ме бутай, де! Аз няма да играя. Опа! Стрелнах без диско. О, не, това не го влезе. Той ще играе GTA 5. Insert CD slash DVD. Show me. Thing when you, oh my god, something. Flash. Okay, let's try this. DVD. Show me the that. Had the AC on. Holy shit! Тези са ми приятели! Guys, so I'm back again today with Друг another път. video Ah! series where I'm putting four Bueno. discs in different game consoles. And as you can see, today I have a PS1. It's actually a PS1 Slim. Стана бе! PlayStation 1. Okay, so let's go ahead and get into it. Alright, so the first game we're gonna try, I know it's what you've all been waiting for. PS1 game, Crash Bash. Брате, его PlayStation 1. What happens when you put a PS1 game in a PS1? So obviously it's gonna work. PS1. Well, it's just I just use this kind of as a baseline Вие колко test як? so we can. Ми умря. Oh, probably help if I had it plugged in. Фак! Alright, so now that I have my Бях PS1 толкова actually развита, plugged умрях. in, Що? let's Еми go ahead някакви and излезаха turn от it гората. on. Show you what's supposed to happen. Ай, ние ще купим едно. So there we go, boots right up. Ти гуд ли си? Back Не, with the- има when it came, boots GTI straight up. 5 за PlayStation 1 А за PlayStation 4 има GTA 6. Go on the next one. и GTA 6 има за Play... I always found it kind of funny how you just turn it off. Как само се върти като фейджи This спина. switch in here is still spinning. I'm not trying to break it, but we're just gonna stop that. И така, хора, за това ще приключвам с този епизод. Да, пак не знам защо ме